Аз и Сунай обядваме. Той по-точно обядва, аз ядох. На кой обяд? Ето го Сунай, той е излезнал преди една седмица от затвора и сега е като не виждал. Ето. Лайко. Аз знам, че там нямаше такива екстрема. Айде, аз се. Това е моят брат Сунай, ама. Какво да го правим? И той без нищо влезна в затвора. Влезна мъж, излезна жена, но... Той вика, че се не сърди на живота. Да се обърни към мен. Похапва си момче. Той е нека да е живо и здраво. Айде, Сунай, се видим по-късно.